Аз смятам, че в продължение на година и половина Ирели България в мое лице и община Пирот в лицето на господин Васич и господин Попович, ние успяхме да изградим едни взаимоотношения на взаимно доверие и уважение. Може би трябва да кажа няколко думи за себе си, макар че много от вас знаят. Аз живея в Пазарджик, там е моето семейство, там съм създал фирма Ирели, която се занимава с производство на дървени детски играчки. През 1994 година фирмата е семейна, в нея работят моята съпруга, моите деца, дай Боже в нея да работят и моите внуци след време. Искрено си го пожелавам. Преди 12 години се отдаде една възможност да увеличи обема на работа на Ирели. Реших, че по-добрият вариант е да направя фабрика там, където има дървен материал. И тръгнах от района Монтана, Враца, Видин и успях в Монтана да намеря добра база, която да закупа, да развие и да направим производствено предприятие. Така и направих. Аз съм от Монтана. Там съм роден, там съм завършил средното си образование електротехникум, след което съм напуснал и никога не съм се прибирал. Там са мои близки и така. Направих го 2003 година, 2004 година фабриката заработи и започнах с около 50 човека. Сега са около 260. В един период от 12 години. Имам друг добър шанс да увелича обема на работа, в производство на детски играчки в края на тази година и най-вече през следващата година. И започнах да мисля. Не смятам, че трябва да съсредоточавам усилия върху едно работещо нещо, като машини, като трудов ресурс. Вече имам две такива изградени бази, реших да направя още една база и реших тази база да бъде в община Пирот. Просто така реших. Първи година и половина, без да познавам никой от вас, аз седнах в колата с моето момче и започнах първо да разгледам Пирот, след това отидах в Шума, в община Пирот или в Пирот обаче. Срещнах се с тогавашния директор, направих разговор с него, поинтересувах се какви количества от материал бих могъл да ползвам, за да добия така коража и смелостта да направя една производствена база в Пирот. Няколко пъти след това идвах, оказа се, че да, мястото е добро, има дървен материал и това ми даде шанс. И аз вземах решението заедно с моят екип, с който управляваме в България, да инвестираме в община Пирот. Срещах се с господин Попович, с господин Васич и в продължение на близо година ние водим много разговори. Аз имам своите въпроси, те имат своите въпроси към мен и сега се връщам на това, с което започнах. Доверие и взаимно уважение. Аз поканих господин Попович, беше в община Монтана. Там бяха общински съветници от Пирот. Поканих ги да посетят фабриката в Монтана. И смятам, че срещата беше добра за тях, като аз направих нещо, за което досега, нещо, което досега не съм си позволявал. Аз позволих на всички, които дойдоха в фабриката и се разходиха, да снимат включително телевизията, който снимаше и с телефони, с апарати, т.е. по този начин аз дадах своето доверие и уважение към общинските съветници от община Пирот.